Та чат днеска ще вземем някакви фри неща. Имам някакъв приятел така 777 и си писахме на Дискорд, че ще му даде някакви неща. Така, влизам тук да видя трейда, че така писахме си в Дискорд, че така ще му даде някакви неща. Фри, защото аз нали сега малко правя чалендж. Ще ми дават фри неща. Така, джойваме. Абонирайте се за канала. Ето. Ало. Ало. Hello. Моя български не е много добре. Окей. Защото държавите хора. Ние си говорим в момента на друг телефон. Пак от тук. Сега имаме тези работи. Окей. Боби. Тук в трейд. Аз ти пратих. Окей. Така, нека да видим. Ето това. Окей. Това. Окей. Как ста? Те му мини козини. Тиш. Така. Окей. Хора, моя български не е много хубаво. Не съм от тук. Окей. Ето чат, дава на момчето. Той не е от тук, от Америка. Все пак разбира малко български, защото аз го научих. И хора, сега имаме толкова чалендж. И ще вървим да трейдим с моя човек. Боби, брат. Какво? Тези неща. Тези? Да. Тези ми ги подари там един приятел. Нали, защото казах, че правим чалендж, ама аз не го застех на видео. Добре, айде от тук да правим трейдове. Окей, айде, чакай да чуем това. Сега да вървим да правим. И момчето си има Lost TikTok, аз имам... Ще видите след малко във видеото или утре, когато кача още едно видео, ще видите. Не знам хора каква картинка е, че свърна на канала. Аз имах дракон. Кажи Феро, че имах дракон. И аз имах. Малко прекъсна, скамнаха ни, защото хакер джойна при нас и ни скамна от правилата. Да. Ние играем все пак някой път заедно в един сервер заедно на бившите. Да, и скамна. И сега имаме само от аз имам ще... Мале, брат, колко е менго. Кокен манго ли бе? Да, бе, брат. Бах ти. Да си дам ли Lost TikToks? Ако, ама... не знам ако искаш. Нормал ли? Да, нормал, чисто норм. О, не. Брат, мале, колко е менго, бе, брат. Не, кейса. Хора, нека да видим това случая, защото ще ми даде. Фри. Нормално, човек, то ще има шпагети. Чакай да Можеш да видим. му дам. То ще има мъни пък. Сега ще ме шпагети. Кичуро, лава! О, бро! Хора, кейса. Исках кичуро, лава. Хора, така... Малко прекъсва хора в... тук от това от интернета. Кой, аз ли прекъсвам? Да, малко. О, мале, брат, Galaxy гарама, бе, брат. Стои поне 4 гара ми тази галаксията.
Los combinaciones. Какво? Los combinaciones. Да. И танк. Огледах ти грама с Fire и Бомбардиро. 750 милиона. За Ролс танк си тусли, бе? Не бе. Аз просто я видях в базата. Аз му изпратих трейта. Прием. Чакай да ми това бизун с новата му, това сега ще ми го даде за DJ. Мале, брат, иска какво ми дава за лош тик-такс. Какво? Tank, la tank normal. И лош комбинезоне 150 милиона с нянкат и глеч. За танк или танк и за Ролс, за това. Не, аз му давам лош тик-такс, той ми дава танк, la tank и лош комбинезонес с нянкат и глеч. Де ти утли си, ама кой е танк е с глич и с инкят. Не, той е нормал танк. О, не, шит, не. Хора! Чакай да видя дали... О, мъни! Да, ето го, аз го видях. Да видя дали иска да капитано Глезино да му дам. Той ми дава мъни. Кей сай, хора, шит. Утре ще влеза в гарамите. Дай пак, бе, пич, дай ми го, бе. Дай го. Ох, хора, никой ми приема сега. Моля, брат, давам му капитано Глингини с такова, с фартрейд. И той ми дава Бундито Бардидо, Мани Пък и Сиклитера. Ма Бандито е Рейнбо с Индонезия. Кое? Бандито е Рейнбо с Индонезия. Бандито Бобрито? Да. Бандито. Чакай само дома. Не знам, брат. Ама какво ти дава също? И Мани Пък. Ама той вече казва да. Направих пенсъл. Майка ти! Хора, свари. Просто ме изнерват англичанини. Без Фернандо, защото той ми даде фри работи. И той плюс това няма да ме изнерва. Бронзито, марзито, бе, брат. А ти много не знам, хора, ама нищо не ми дават. Е, това ми е ника. Ако искате ми дайте нещо фри, защото аз вече правя много чалендж и ми трябва нещо фри чат. Ето, първия съм. Те го тискам. Ето съм чат. Пратите ми, цял ден съм на линия. Пратите ми и ми дайте нещо, моля ви се. Мале, Боби. Виж, какво дам? Вонтиеро. Я покажи, я прати камера. Не мога, брат, дай ми Вонтиеро. Аз го давам Вонтиеро и той ми дава и сок 120 милиона 6-7 с лънче мутация и бронзито марзито. Не знам, брат. Ако искаш... Бронзито марзито... Не, мерси, братче, не искам. Не, защото бронзито марзито... Знам, защото е рядко, но просто не ми харесва нещо. Не го искам. Хора, това ми е ника и сега ще покажа на другия. О, тъпат, гледал. Той, Феро, ти при мен ли си, бе? Или джойна преди? Ами, не знам дали... Ето го. И другия ник, ето, чакай да я покажа. Малко ми бъгва. Към 560 ролбокса ти скина, Феро. Виж, ето първия ника. Ето аз дед го тиснах преди малко. И абонирайте се за канала, оставете лайк на видеото. Феро, кажи чао.
Чао, хора. Дано да имате добър ден и добра почивка. Грето, лятната почивка, та почти свърши. Днес на хора, аз да не качах видеа, извинявай, дето не качвах. Просто по някой път никой не ми гледа видеята. И тъй, абонирайте за канала, оставете лайк на видеото, ударете камбанка, пръснете на пауза. Хора, някой ми праша, стоп. Пич. 3 бика ли ми даде, брат? Добре, фристайли. Мале, брат, тик-так. Може да ти я на ръчет. Опа, сори. Окей, пак става. Мали пък. Хора, ръчал.